Тати, а ние защо сме животни? Сине, аз в момента гледам телевизия. Не мога да се разправям с тебе. Разбираш ли го това? Сине, ти радваш ли се за живота в тебе, бой човек? Аз Господ ти създал едва. Ние сме пилета и по някой път даже ни ядат. Не, нас ни стрелят. На бисквитките живота е много по-хубав от вас. Разбирате ли го това? Аз съм братовчета на другата бисквитка и знам, че живота на бисквитките е много по-хубав и мога сега да излета и няма какво да ме кажат. Аз съм майката и на двете и това си гласа, че е вярно. Защото бисквитките може да ги ядат, но патиците ги убиват, а това е много по-болезнено да ви изядат. Да ви изядат е малко не е болезнено, ама да ви убият е направо болезнено. Бисквитките е най-доброто нещо, къде съм виждала в света и погледнете ме, че съм най-добрата бисквитка и съм баща и на тези двамата, но живота при нас е малко по-тежък, малко. Ами аз не виждам и на двамата, защото аз съм домат. Да, и мен по някой път ме режат, по някой път ме изяждат така. Буквално да си домат е много по-гадно от на всички други. Защото първо те режат, после те слагат в купа, където още е по-болезнено, защото сърби. И на всичкото отгоре боли да те срежат и това е много гадно. Да, на мене не ми е удобно. Какво беше ти? Домат на мене не ми е удобно да седа тук и после ме щупват да ме изядат и ме слагат в някакви места. После, знаеш, много ми е гадно. И аз съм много гадно яйце. Аз съм най-гадното яйце и най-гадното яйце. Никой не мога победи яйцето. Аз съм картоф и картофите е много хубаво да си картоф, защото нищо от това не те правят. И картофите в някои къщи се използват много рядко. Аз се радвам, защото аз съм всеки един картоф, нали? И сега, ако ме убият, се дугато, нали? И цял мен. Аз съм ананас и никога не съм яла ананас. Да, никога не съм се пробвал себе си. Това е проблема. Иначе другите съм ги пробвал. В някои съставки. Другата е много хубава. Че скапани полезни неща. Само те ядат мене по някой път.